Национален фронт за спасение на България протестира остро срещу участието на немския евродепутат Келер във вечерното софийско шляяне на политически маргинали под прикритието на лозунга да спасим Пирин. Аз мотив да се върнем във властта чрез лъжи. Евродепутатката Келер с очевидно неадекватен вид кака нижеше пред услужливите уж български медии за оставка на български министр, за отмяна на решение на суверенното българско правителство и дори преразглеждане на проекта за магистрала в Кресненското дефиле. И всичко това гарнирано с доболка познатите лъжи на белевци и ковачевци. Няма да влизаме в подробности за втръсналите на всички простоти и заблуди. Коалиционното правителство, министр-председателят и лично вице-премьерът Симеонов декларираха своята ангажираност по отношение на изграждането на втори лифт и нищо повече в ски зона Банско, коя е тази нагла и самонадеяна особа, която си позволява да иска оставка на български министр и промяна на решението на суверенното българско правителство? От височината на Коем ми Наре, завършилата университета Шабанча в Истанбулска, що за име, раздава правосъдие в чужда държава със самочувствието на добре платен командирован Чия. До кога на покрилата се с позорна слава зелена активистка ще се позволява да дава оценки на българските институции? През 2015 година от Пловди в тази същата препоръчваше България да приема повече авантюристи от Близкия изток. Изявлението тогава беше оставено без реакция от българската държава. През 2017 година в интервю пред германско издание зелената джихадистка призова цели сирийски села и градове да се разселват в източна Европа, това число и е България, и несъгласните с това държави да бъдат принудени да ги приемат. И тази простотия бе оставена без реакция от българските институции. НФСБ счита, че тази трета поредна безпредседентна намеса на евродепутатката Келер не трябва да бъде оставена без последици. Външното министерство трябва да обяви Франческа Келер за персона Нонграта и същата да бъде експулсирана с камионетка до Капъколе. Смятаме, че разходите за самолетен билет биха били неоправдани в случай на нужда. НФСБ ще предостави с удоволствие безплатен партиен транспорт. Така, както независима Германия би поступила с всеки български евродепутат, който при посещение там би си позволил да дава оценки на германското правителство, германски министр или да препоръчва къде в Баварските Алпи да се прави или да не се прави лифт или пък езеро за развъждане на защитени главочи. Настояваме председателстващата съвета на Европейския съюз България незабавно да изпрати нота до Европейския парламент Федералното правителство на Германия и ръководството на партията на Зелените за недопустима намеса във вътрешните работи на суверенна България и нарушаване на основополагащия за Европейския съюз принцип на субсидиарност. Припомняме на ската, че в изградилата звъкова етническа толерантност в България не палим общежития на мигранти, в които да изгарят и деца, нито толерираме фашистки скинхеди, които окървавяват протестите в родната и Германия. И водени от държавните, а не тясно политически интереси, съставяме коалиционно правителство в рамките на един месец, а не на половин година. Пожелаваме същото и на колегите от ХДС, ХСС и ГСДП. Декларацията е подписана от Валери Симеонов, Данчо Хаджиев, Валентин Касабов и Борис Ячев.